Как да обясните на свекърва си защо искате да съхранявате стволови клетки? Свекървите. Толкова вицове знам за чудните отношения между свекървите и снахите. Не, че ако трябва да сме честни с тъщите и зетовете е по-различно, нали? Чувала съм, че съществуват такива снахи и свекърви, които много се обичат и много се разбират. Но имам деца и аз като тях вярвам, че някъде съществуват розови еднорози, но не съм ги виждала. Нека да бъдем реалисти. В повечето случаи мама знае най-добре за нейното дете. А пък снахата, тя е толкова млада, неопитна и все се увлича по едни такива модерни неща. Сега решила да съхранява стволови клетки при раждането. Ма моля ви се. И сега какво? Ще вземете пъпчето на детето, а? Трябва да ти кажа, че въобще не мислите за бъдещето на това дете. Ама няма да му взимаме пъпчето, не се притеснявай. Стволовите клетки се вземат от останалата пъпна връв и от плацентата. Те са супер важни за здравето и се използват в медицината вместо лекарства понякога. Освен това е напълно безопасно за бебето. На баба слънчицето ми то ще го боли и после няма да имаме пъпче, което да хвърлим в двора на банката. И как ще стане тогава банкер някога? Няма да го пипат нито него, нито мен. И ще си има пъпче за хвърляне в двора на банката. Свекървата обаче няма да се предаде толкова лесно. Тя иска още информация, за да е напълно убедена. И тук вече включвате тежката артилерия и започвате да говорите колко е важно това не само за здравето на бебето, но и за нейното собствено дете. С стволовите клетки могат да се лекуват много тежки заболявания. Могат да се заличават белези и рани и даже се опитват да правят цели органи с тях. Трябва да знаеш, че медицината се развива супер бързо. По-ценни са от златна паричка, защото са истинска инвестиция в здравето. Това е една много ценна застраховка, която е хубаво да направим не само за детето, но и за здравето на цялото семейство. Мисля си, че след споменаването на златото е възможно вече малко да сте разтопили ледовете. Пък и когато става въпрос за здравето на внучето, нещата стават различни. И тази модна приумица вече не е чак толкова заклеймена. Аз съм Диляна, майка и фея на стволовите клетки на свободна практика. Следвайте ме за всякакви съвети за укротяване на майки, татковци, свекърви, тъщи, зетове, съседи, чинки, лели, чичовци и всякакви подобни. Ако имате въпроси за съхранението на стволовите клетки, задайте ги в коментар. Отговорите ще научите лично от административния директор на Биорегенерация Мая Стоева.